Така, здравейте потребители на V-Box сервер, както и на фенове на Funny Gamers TV. Аз съм Аско 98 и това е следващия третия епизод на Minecraft. Какъв Minecraft? Тъфа 2. И да, продължаваме. Този път се пусна като NGR, защото е яко мрака. Супер яка мрака. Тей. Добре. Колко болчета имам? Добре. Къде ги сложа обаче? Те са горе... Не. Мисля... Се качу... Ай тука. Тука така. Боже, тя гръмна. Не, той беше много тъпо, защо се пуснах такъв, не знам. Що че ме изкъртят. Опа, не. Как се изгабих. Добре. Така, пак се спълна. Така. Вода спиш, така. Ще застроя. Такова за хилт. Ще го застроя тук. Идеално. Гледайте сега как ще се подсигурявам аз. Гледайте сега. Така. Тук отпреди. Айде една машинка. Опа. Цепяте нещо. Ще машинката е луда, бе. Това ми дава такива. Да, ще го направя. О, мой гъ. Кво стана, бе? Мали. Гръмнах. Ужас. Чай се. Още ми трябва още. Точно така исках. Трябва да го застроя. Така. Да, точно така, още. Така. Трябва да го апгрейдвам, както знаете. Предполагам, че знаете. Айде.
Добре. От съм. Направо ги кърч. От всякъде. Че сега ще обрежна и ти. Искам и това да стане последен него. Опа! А, гърмаха го. Някой голям изот го гърна, но пак ще го застря. Те какво ще мислят? В тях времето им слушалите имат още 8 секунди. Не! Довиждане! И да, това беше за този епизод. Аз бях на Скадиетос и ми да, чао. Сега тям да се предавам, да се моля на Бог. Спаси ме, Боже! Чао! Hehehehe